Здравейте хора, време е да споделя с вас 10-те най-често срещани фатални грешки, които по мои наблюдения хората постоянно допускват в ползването на компютрите. Шигом се разбира се, тези грешки не са непременно фатални, но все пак е хубаво да ги знаем и да ги избягваме. Няма да сгрешите обаче, ако се спрете на сайта на Ion Computers, когато избирате хардуера и геймърската периферия за вашето PC. Не знам дали забелязахте, но Young Computers имат нов сайт с нов дизайн и функционалности. Може да го разгледате. разбира се, както винаги може да ползвате и код за отстъпка AndroVlog. И така, първата грешка, която не спирам да виждам хората да допускат, когато става дума за компютрите им, е да не държат сметка за понякога Многото програми, които след инсталация си присвояват правото да се стартират заедно с операционната система. Това е така, защото, за съжаление, по-голямата част от софтуера в днешно време е направен по такъв начин, че по подразбиране да се стартира винаги с вашето PC. Понякога отметката за стартиране заедно с операционната система съществува при инсталацията на дадена програма и вие можете да изберете дали да я махнете. Но повечето хора го пропускат това нещо и просто дават Next, Next, Next и така инсталират програмата. Не само, че бавят времето за стартиране на PC-то по този начин, но и работят на заден фон, което допълнително черпи от ресурсите. Така че, натиснете Ctrl Alt Delete или Ctrl Shift и Escape и извикайте добрия Start Task Manager. Цъкнете табът StartUp. И от тук може да забраните на съответните приложения да се стартират заедно с PC-то. Аз лично прилагам голяма хигиена в това отношение. Както виждате, дори на Steam не позволявам да се стартира заедно с компютъра. Аз се включва само когато реша да го ползвам, т.е. да играя някоя игра. В тази връзка, друга често срещана грешка при инсталиране на програми и особено на безплатни приложения е да не обърнете внимание на отметка, с която се съгласявате да ви бъде инсталирана друга програма, която не е задължително да ви трябва. Доста дразнеща практика от страна на някои разработчици да се опитват да ви пробутат по такъв начин допълнителен софтуер, който не сте искали, но постоянно се случва. Затова съветът ми е, ако имате избор между бърза инсталация и къста инсталация на дадено приложение, винаги изберете второто. Когато минавате през стъпките за инсталиране на софтуера, четете внимателно с какво се съгласявате. Някои от отметките не са задължителни, като например да инсталирате допълнително приложение или споменатото вече стартиране с стартиране на операционната система. Следващата грешка включва начина по който решаваме да рестартираме нашия компютър. Всеизвестно е, че рестарта е едно от универсалните решения, към които първо прибягваме, за решаване на всякакви проблеми с нашия компютър. Сред потребителите обаче, и то по-опитните, битува погрешното вярване, че е така наречения студен рестарт или ако изключим компютъра с shutdown, изчакаме няколко секунди и тогава го включим отново, някакси това върши по-добра работа, отколкото обикновения рестарт. В действителност, ако настройките на Windows ни са по подразбиране, е точно обратното. Shutdown командата не изчиства напълно времената памет, заредена а, от операционната система. Напротив, част от нея се записва на временен файл на системния диск, и при новото стартиране на операционната система, тези данни се зареждат обратно в оперативната памет и по този начин може да си зарадите час от грешките. Това се прави с цел по-бързо стартиране на компютъри и по-бърз достъп до програмите, които най-често използвате, т.е. направено е с добър замисъл. Самата функция се нарича Fast Startup и по подразбиране в Windows тя е включена. Проблема е, че ако гасите компютъра с цел да изчистите някакви грешки или бък, тези грешки, както казах, си се зареждат обратно при следващото стартиране. Fast Startup обаче, умишлено, не се прилага когато използвате Рестарт командата. Тогава цялата временна памет се освобождава и операционната система се зарежда на чисто. По принцип, знаейки това, е достатъчно за да прилагаме рестарт когато е нужно и shutdown в другите случаи. Но ако все пак предпочитате операционната ви система да се стартира на чисто всеки път, тогава бихте могли изобщо да изключите fast СТАРТЪП функцията. Това се прави като напишете Power и влезнете в Power and Sleep Settings. След това Additional Power Settings и изберете опцията Choose what the Power button do. Горе трябва да имате администраторски права и натиснете Change Settings that are currently unavailable. И сега вече може да сложите или да премахнете отметката за Fast Startup. Следващата грешка, която може би сте я чували, но аз се чувствам длъжен да я спомена, това е да не си апдейтвате операционната система. Хубаво е да не пропускате апдейтите. По този начин, не че има нещо сигурно в света на компютрите, но все пак сте максимално защитени от новооткрити уязвимости, на които е изложена операционната ви система. За да апдейтнете ръчно операционната си система, напишете в сърч бара Windows Update и от тук може да проверите за апдейти и да ги инсталирате. Друга, често срещана грешка, колкото и странно да звучи, е когато хората си купуват монитори с високо опресняване и имам предвид всичко, което е над стандартните 60 Hz. Грешката е да не си дадат труда да погледнат някои настройки. При някои модели и аз съм попадал на такива режимът за най-високо опресняване. Не се включва по подразбиране, а някакъв по-нисък режим. Другият вариант е, че най-високият режим не работи с всеки кабел. Поради тази причина е задължително, след като си свържете монитора, да влезете в настройките на самия монитор и да видите дали той работи на най-високата обявена на котията частота, заради която всъщност вие сте си го купили. Другото, което също е хубаво да проверите е да влезете в Display Settings, след това в Advanced Display Settings на Windows и там да проверите дали настройката съвпада с тази на монитора ви или е нещо друго. Следващата грешка, според мен, не много хора я знаят и аз самия не бях наясно с това доста дълго време, и тя е да играете 3D шутъри игри на компютъра си, без да сте спрели Mouse Acceleration и Enhanced Pointer Precision опциите в Windows. Това са опции, които са предназначени да улесняват работата с мишката в ежедневието. Но са ужасни за гейминга, защото объркат вашата прецизност при движението ви с а, мишката. Това, което вие искате е скоростта на курсора изцяло да се определя от движението на вашата ръка. Така че, тук трябва да направите две неща. Напишете в Search бара Mouse и влезте в съответните опции. След това цъкнете Additional Mouse Options. И там по подразбиране опцията Enhance Point Precision е включена. Премахнете я, натиснете Apply и OK. След това влезте в Control панела и изберете Ease of Access, Ease of Access Center и след това Make the mouse easier to use. От там изберете Setup mouse keys и тук имате два слайдера. Скоростта на курсора, който може да не го пипате и да си го ставите както си е и ускорение на курсора, Acceleration, което е препоръчително да го сложите на 0. Натиснете след това Apply и OK. Една много често срещана грешка, която дори аз самия правя от отмързал, е да не чистя на известен период от време кеша на браузъра, който ползвам. Ето как това се случва на Google Chrome, при другите браузери нещата са подобни. Цъкнете трите точки най-горе в дясно, изберете Setting и след това Privacy and Security. Изберете Clean Browser Data. И тук може да избирате кои от тези три неща искате да изтриете. Задължително, разбира се, изтриете кеша, там нищо не губите. Може да изберете дали да триете или не браузър историята си и дали да премахнете бисквитите или не. Понякога бъговете може да се получават от бисквити. и Те се натрупват от всеки сайт, в който влизате. Имайте предвид обаче, че изтриете ли бисквитите, ще трябва да се логнете обратно във всичките си акаунти, така че бъдете подготвени. Също както трябва от време на време да почистваме браузера си, нужно е да чистим и физическия хардуер на нашия компютър. Натрупването на прах върху различни части от компютъра може да наруши начина по който те отдават топлината си на околната среда, като това особено въжи за радиаторите на охлажданията. Едно лято, преди много години, забелязах, че компютъра ми стана видимо по-бавен и след известно чудене, установих, че температурите на процесора са много високи. Говорим за 80-90 градуса, дори при съвсем ниско натоварване, като си браузвам в интернет. Смених термопастата, която никога до този момент не беше сменена и нещата се оправиха. Често срещана грешка обаче, която забелязам особено сред хардуерните ентусиасти, е хората да си мислят, че термопастата издържа много малко и че трябва да се сменя едва ли не на всеки няколко месеца. В действителност нужда да се смени термопастата има когато тя се е спекла и е загубила свойствата си да провежда топлина. Това обаче се случва след много време. Така че поне две години може да сте спокойни, че тя няма нужда да бъде сменяна. Също така, ако поради някаква причина се наложи да отлепите охладителя, да махнете охлаждането, естествено, тогава винаги почистете пастата и сложете нова. Никога не използвайте старата паста. Често срещана грешка е всичко да се сваля и да не се мести от папката по подразбиране Downloads в Windows или пък другия вариант, който съм виждал, да се сваля винаги директно на десктопа. Програмите също се инсталират в папката по подразбиране на Windows. Programs. И всичко това се намира на системния диск. Аз лично си имам други папки за тези цели и други дискове дори, така че поддържам системния си диск чист. Така че, независимо колко голям е диск C, следете за свободното му пространство, по възможност свалите си нещата на другите дискове, за да може той да оперира Оптимално и вашата операционна система да не се бави. И, говорики си за различни по размер и брой дискове, опасна грешка е да си държите важна информация на даден физически диск, без да го бекъпвате редовно. Ако имате важни файлове, редовно ги копирайте на поне още един физически носител. Отделно от това с помощта на програми като HDD Guardian или Crystal Disk Info. Това са безплатни програми. Може да получите ранно предупреждение, че даден диск е тръгнал да заминава. Разбира се, този тип предупреждения не са нещо, на което може да разчитате а, с 100% сигурност. Един хард диск винаги може да замине без предупреждение. Така че бекъпът си остава най-важното и единствено средство. Ами, хора, надявам се, че това видео е било интересно и полезно за вас. Ако искате да видите как тествах, ето това страхотно PC тук с. Три от най-новите и най-яки видеокарти. Може да видите предишното ми видео. Ето тук. А с вас ще се видим отново съвсем скоро. Чао, чао!